Здравейте и добре дошли обратно в моя канал. Преди няколко седмици реших да променя тренировките си малко и в момента съм ги насочила повече към тренировки за сила. Ако ме следите от известно време, знаете, че аз тренирам хибридно за сила и за хипертрофия. И затова реших да направя това видео, да се възползвам и да ви обясня каква е разликата между силата и хипертрофията, защото според мен много хора го объркат. Много често ми се е случвало да ми казват нещо от сорта на ама то не е ли едно и също, нали, като тренираш с тежести, ставаш по-голям, ставаш по-силен. Ами, не е едно и също. You're goddamn right. Механизмите за покачване на мускулна маса и механизмите за сила имат общи пътища, но не са едно и също. Връзката между тях е малко по-сложна. Разликата е в това, че за хипертрофия тялото обикновено създава нови мускулни влакна и може да са тип 1 или тип 2, няма да навлизам в подробности. Силата също зависи от това колко на брой мускулни влакна имате, но силата зависи и от други фактори, като например нервната ни система, колко добре е адаптирана към стимула да вдига много килограми за малко повторения, което означава, че ще трябва да активирате много мускулни влакна наведнъж. Освен това, техниката, т.е. биомеханиката на всеки човек е различна, от това също ще зависи силата и докъде можете да стигнете, естествено. Затова в това видео искам да обясня кои са разликите между тренировките за сила и тренировките за хипертрофия и да ви кажа как би изглеждала една оптимална тренировка за сила, ако целта ви е да покачвате силата. Естествено, може да тренирате хибридно, т.е. може да тренирате и за хипертрофия, и за сила, но трябва да имате в предвид, че ако искате да сте най-голямата версия на себе си, трябва да се насочите изцяло към хипертрофията и ако искате да сте най-силната версия на себе си, трябва да се насочите изцяло към тренировките за сила. Сега искам да обясня кои са и разликите между тренировките за сила и тренировките за хипертрофия, както и как изглежда една оптимална тренировка за сила. Ако ходите на фитнес от известно време, може би вече различавате културистите от пауърлифтърите. За тези от вас, които не знаят, пауърлифтинга или силов трибой е спорт, в който се упражняват три движения: клек, мъртва тяга и лежанка, при които се изисква да се вдигнат възможно най-много килограми само за едно повторение. Затова и тренировките на пауърлифтърите се различават доста от тренировките на бодибилдерите. Пауърлифтърите, например, тренират с много тежест, правят много малко повторения и почиват доста време между сериите, докато бодибилдерите обикновено правят повече повторения и почиват по-малко време между сериите. Бодибилдерите не са толкова силни колкото пауърлифтърите, но пък пауърлифтърите обикновено не са толкова големи колкото бодибилдерите. Двете неща са много различни. Да тренираш за сила и да тренираш за хипертрофия в крайна сметка не е едно и също. И защо се стига до един момент, в който вече хибридните тренировки не са толкова ефикасни и ще трябва да разделите тренировките си на блокове за хипертрофия и блокове за сила, ако искате да сте нещо по средата и все пак да не ходите на празно на фитнес. Ами идва един момент, в който не само възстановяването на тялото пречи. Ако правите тренировки за хипертрофия, това изисква доста енергия. Ако правите тренировки за сила, това също изтощава изключително много и в един момент хибридните тренировки спират да работят или не работят така, както биха работили, ако ги разделите на два отделни блока. Представете си, че започвате да ходите на фитнес и първите тренировки правите клекове с 30 кг, след няколко седмици 40 кг, след още няколко седмици 50 кг. Ще дойде един момент, в който ще дигате 100 кг и за да сте готови да отидете в залата и да дигнете такава тежест, най-вероятно ще трябва да сте много добре възстановени, да сте се наспали и всичко да е на 6, за да можете изобщо да движите такава тежест. Затова идва един момент, в който вече трябва да разделите на два блока. И сега ще ви обясня какви са трите съществени разлики при тренировките за сила спрямо тренировките за хипертрофия. Първата разлика е, че при тренировките за хипертрофия тренираме мускулите, а при тренировките за сила тренираме конкретните движения. Тоест, ако искате да сте силни и добри в клековете, ще трябва да клякате. А при бодибилдерите, като тренираме краката, можем да ги тренираме с клекове, с лек прес, с лек екстензии, с напади. Като цяло тренировките ще бъдат доста по-разнообразни, отколкото при пауърлифтърите. Втората разлика е типа на упражненията, които правим. Ако искате да станете много добри в дадено движение, трябва да тренирате движения, които го имитират и които ще помогнат на основното движение. Например, за мъртвата тяга е добре да тренирате румънска тяга. За лежанката е добре да тренирате лежанка с тесен хват. Това не означава, че изолиращите упражнения нямат място в програмата за сила. Естествено, че имат място, за да увеличим все пак обема на тренировките, но изолиращите упражнения няма да изобилстват в програмата за сила.
И третата разлика е мускулните групи, които тренираме. В програмата за сила ще обръщаме внимание на мускулите, които ни помагат за даденото движение, като например предното бедро при клека или трицепса при лежанката, но други мускулни групи ще останат малко по-назад, като бицепса и рамото, например. При културистите е важно цялото тяло да е добре оформено и да изглежда добре, защото естетически не е красиво, когато един мускул е по-малко развит от друг. Но при програмата за сила не ни интересува естетиката, ни интересува просто движението. След като изяснихме тези разлики в програмите и целите за сила и за хипертрофия, сега искам да ви покажа как би изглеждала една оптимална тренировка за сила. Thank you! Първо, повторенията. За сила е най-добре да се движите между 3 и 6 повторения на всяка серия. При хипертрофията казахме, че са между 6 и 30 повторения, т.е. силата и хипертрофията съвпадат в едно повторение. Така че виждате каква е разликата. Хората, които тренират повече за сила, ще са по-скоро под 6 повторения, а хората, които тренират повече за хипертрофия, ще са по-скоро над 6 повторения. Сериите за седмицата ще са доста по-малко, отколкото в тренировките за хипертрофия. За сила ще се движим по-скоро към долната граница, към 10 серии на мускулна седмица, просто защото тренировките за сила са супер изтощителни и няма да успявате да правите толкова серии, колкото сте правили преди за хипертрофия, защото на втората седмица или ще сте се контузили, или няма да имате никакъв прогрес и просто няма да има смисъл от цялото нещо. Така че по-скоро ще се движим към долната граница за серии за седмицата. От към упражненията може да са между 3 и 5 серии на всяко упражнение. Колко близо да сме до отказ? Тук е доста подобно на тренировките за хипертрофия. Достатъчно е да сте на 2 или по-малко повторения близо до отказ. Естествено ще има тренировки, в които ще правите и 0 повторения от отказ, но те няма да преобладават толкова много, защото това ще ви измори прекалено много за следващата ви тренировка. Тежестта. В видеото за хипертрофия обяснихме, че можем да изберем каквато си искаме тежест. Достатъчно е с нея да сме близо до отказ и да се движим между 6 и 30 повторения. Там имахме повече свобода, но тренировките за сила, естествено, най-големият ни приоритет са килограмите, които са на лоста, така че тук тежестта е главното нещо, което гледаме. Тя трябва да е достатъчно голяма, че да ни затрудни и да можем да правим дадените повторения между 3 и 6 повторения. Техниката. Тук искам да обърна специално внимание на техниката, защото при толкова голяма тежест и толкова малко повторения е добре техниката ви да е перфектна или близо до перфектна, за да първо да се предпазите от контузии, второ да сте сигурни, че изпълнявате движението по възможно най-ефикасния начин, за да вдигате естествено възможно най-много килограми. Почивките между сериите. Тук е доста по-различно, отколкото тренировките за хипертрофия. В другото видео казахме, че за хипертрофия е добре да сме починали между 1 и 3 минути между сериите. Тук по-скоро ви препоръчвам да почивате между 4 и 5 минути след всяка серия, защото просто тежестта е толкова голяма и нервната система е толкова изтощена след всяка серия, че просто 1-2 минути не са въобще достатъчни да повторите серията. Затова ви препоръчвам по-скоро 4-5 минути почивка. Освен това, при тренировките за сила, психически доста ще се изтощавате, така че след всяка серия ще трябва да си починете добре за следващата серия. Седмичният обем, както споменах преди малко, ще се движим по-скоро близо до долната граница, т.е. около 10 серии на мускулна седмица. Може да са повече, ако се възстановявате добре, може да са по-малко, ако сте прекалено изтощени. Просто тренировките за сила са толкова изтощителни, че ако седмичният ви обем е прекалено висок, ще ходите все по-изморени и по-изморени на всяка тренировка и е възможно силата да започне да спада. Това е много голям проблем, това е червен флаг. Трябва да преразгледате програмата. Просто в програма за сила не може силата ви да спада, има някъде някакъв проблем. Честотата на тренировките можете сами да си прецените. Мое лично мнение е, че трябва да са поне 3 тренировки на седмица, даже бих казала 4, но ако нямате време за 4 и 3 е достатъчно. Всяко едно движение ви препоръчвам да го тренирате поне 2 пъти в седмицата, като клека мисля, че 2 пъти е напълно достатъчно. За мъртвата тяга има доста треньори, които казват, че 2 пъти в седмицата е прекалено изтощително за тялото. Аз лично съм на мнение, че много зависи как я тренирате, т.е. ако единия ден е с много килограми, тежка мъртва тяга и много близо до отказ, другия ден, втория ден, в който я тренирате,
трябва да е с по-малко килограми и доста по-далече от отказ, просто за да тренирате самото движение, а не да си давате кой знае колко зор. За лежанката съм чувала всякакви случаи. Чувала съм дори хора, които я тренират 5 пъти в седмицата. Аз съм стигала до това да я тренирам 3 пъти в седмицата. Възстановявах се добре, имах тренировки, които са доста далече от отказ, просто за да тренирам самото движение, за да свикна с него. Смятам, че и за лежанката 2 пъти в седмицата е добре, ако искате може и 3 пъти, както на вас ви е по-добре. При тренировките за хипертрофия, например, споменахме, че може да си разпределите обема както на вас ви харесва, но тук е малко по-различно. Тренировките за сила трябва да се съобразите с това дали сте си починали, преди колко дни сте правили същото движение, защото ако при хипертрофията може примерно да правите крака в понеделник и след това да починете във вторник и да ги правите пак в сряда, тук абсурд, няма как да клякате в понеделник и да клякате пак тежко в сряда, това няма да стане, самото ви тяло няма да се е възстановило и то само ще ви подскаже, че не е добра идея. Аз ви препоръчвам да имате поне 2 почивни дни между едно и също движение. Естествено, ако в понеделник сте клякали и в петък искате пак да клякате, в дните, които са между понеделник и петък, може да вкарате тренировки за лежанка и така. Но като цяло ви препоръчвам, ако наистина знаете, че няма да имате време за 4 тренировки в седмицата, по-добре си направете хубава програма, структурирана програма, която да е за 3 дни в седмицата за сила. При тренировките за сила е много важно да сте си отпочинали и да сте възстановени за всяка една нова тренировка. И накрая остана само да си поговорим за това как се прогресира в програма за сила. Мисля, че е логично. Трябва целта ви да е да вдигате все повече и повече килограми. Не е като при хипертрофията. В видеото за хипертрофия обяснихме, че може да правите повече повторения, може да добавяте серии, но тук за сила не е така. По-скоро целта ни ще бъде да покачваме килограмите на всяко упражнение. Да, ще станете по-силни, ако, например, вдигате 100 кг вместо за 5 повторения за 6 повторения, но според мен, ако вдигате 105 кг за 3 повторения, е по-добре, отколкото 100 кг за 6 повторения. И да покачвате седмичния си обем в тренировки за сила не е добра идея. Както вече споменахме, тренировките за сила изтощават изключително много. Не е добре обема ви да е прекалено висок. Единственото, в което може да прогресирате реално, е в килограмите. Имам отделно видео за това как се тренира за хипертрофия. Ако не сте го гледали, може да го гледате някъде тук. Ще ви го оставя и като линк долу в описанието. Надявам се да съм успяла да обясня добре всичко свързано с тренировките за сила и разликата между тренировки за сила и тренировки за хипертрофия. Ако нещо не ви е станало ясно, може да ме питате отдолу в коментарите, с удоволствие ще ви отговоря и ще ви помогна. Ако такава информация ви е интересна, може да ми дадете по един палец нагоре на видеото и да се абонирате отдолу за канала. Може да ме последвате в TikTok и в Instagram. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим в следващото видео. И накрая остана само... Ще се забакне. Записал ли? Не. Кай честно. Еми. И са? Дали го правиш с любов и страх? Да, бе, добре, ама изтри това, където сте. Изтри това, където е напълнило картата. Те пак напира. Не, записах. Добре. Майко. Корто. Корто.